Хора, аз съм Жили, това е втори епизод в Магмата, сега ще играем, мисля, че тук страни има... Бързо, че ма гони, бързо! Да, гонят го. Аре, бутни ги към мен. Аз го бутнах във водата е. Паси, пич. Ти си май без панталони. Бъгва ми студента, бе. Нямам спид, каза това. Не с диаманти и панталонки съм. Убили ли си? Тю, браво. Давай, фърляй ги в мене, бе, браво, бе. Чай ще купя една стрелка. Нямаш пари. Нямам. Айде тук. Чакай, какво мисли? Пия и ям. Не знам. Има един диамантен долу тук, ще точно пред теб. Чакай, не съм такова, бе. Аре, бе. Айде, скоча. Те са двама, един айрон ще го убие сега. Чакай, остига да се сбие побият малко. Той ма наби мене, бафти пичи. Чакай, гоня го. Гръбцам му. Бият ма двама. И аз се бия, тъй че. Да, в сайранката. Диамантен е, бе, бутнах го в дупката. То ма би с това, как му името? Той няма му удари пак с обака. Той е накнал бака. Виж си накнал бака, би има с ябълката. Името му искам да видя. И аз ги бил в гръб. Мината. Добре, то как се обърне ма убива, бе? Значи първият хак е мината, малко хакери ще има този епизод, ще ги напиша в коментар, в това. Той ме удра от 7 км, бе. Не знам как се биехме, както те биеш и обърна се ма уби. И как? Бахти. И той ми дойде друг бахти, пичовете. Уби ма лад на един хит с 5 сърца, ми взех нищо. Значи мината, нали така? Не знам. Как се пише то, бе? Той те уби, нали така? Мирата, бе. Мината. Значи пак снимам това. Това аз имам клип, че трябва да го пращам. И сега ще видим какво ще стане. Взимаме айтеми, макар че аз пък нямам. Къде отиха половината айтеми? Някой друг. Кой ли ги е убивал? Кой ли ги е убивал? Сега ще видим, само пак ми трябва същите панталони. Аз също панталони им каскам, трябва пак за... Тук има една стрелка, може си купиш само спи. Аз не си купа каквото искам, няма ми кажа какво правя. Дай някаква каска, бе, нямаше, бе. Глей си работа, бе. Глей си работа. Имам фул каска, малко счупена, ларо. Значи единия хак сега е мирата. Друг не знам който да е как. Сега ще ги видим. Той му беше с ябълката за това, не е известно да изпит нещо. Аз съм цял сейт в Ендър честа. Айде я скачвам. Чакай, мама, кога сте разбързал? Долу скочи един диамант. Какво да направим? Айде. Аз съм зад тебе. Плотно. Някъде тук терминал... Ем. Това го виждам. Що ме пресна, бе? Той е както... И мен ме удари. Как се пише? Убил го. Мирата. Чак, що ме пресна, да половин сърце ме остави. Искаш ли хилтка? Да. Закуфри две. Какви рамка се беше? Мечо му къв е, мечо му. Чапчет. Опа, още изкочи. Ма ще го взема. Аз ще го пресрещам. Той не може наби, не може, храпе.
Аз станах без ябълки. Той ме гони. Аз го гоня. Той ме скочи на мен, бах се пичи. Умрях. Не съм. Умрях. Малко съм слабнал. Скочих му в гръб. Скачам още един път, т.е. Скочих му в гръб, ще му се каската и ме уби. Ти не си купуваш хелтки. Такова ми си. Скачам последен път хора и тръгваме. Толкова не беше изял тази легендарка. Той умираше, ама ние му бихме критики, той не му падаше кръвта, не знам с какво. Не вярвам да е както. Разкажи ме. Аз не мога да се мерсет. Аре, пиче. Аре, бе. Дъщи се намаляха сето ичи. Ама аз имах пента чиста, един дет ме убили, чай си пие в парк, като не му причака. Аре, бе. Те паса филмират. Аре, идве. Чакай. Те се филмират много, бе. Чай да ми го. Оставям само един наградник с мен. Намери. То най-много наградници има, бе. Ай, как ме дръмна. Аре, скачай докато че ме налегна това, бе. Ма ти дук ли си, бе? Но той ма бутна, бах си пиче, той добър беше. Нека. Той ма бутна, не е скачил. Идвам. Ти ако ме беше скачил, ще ме убие, той беше добър. Почай тази зима, айде. Пия. Пия, ма. Това няма скочи, ще пасиш. Много го исках да скочи, му го върна. Къде си? Зад тебе бяга. Ти ме ли видя, бе? Не. Чай да те дръмна, бе. То, как си? Вземи гонете. Ама си ми се... Дай ме една, бе. Че и аз не само да взема. Значи още е. Ай, стига, защото се не мога да взема. Аре, бе, идвайте по-бързо, бе. Аз не знам, ама имам някакъв скин. А, това е Алекс, бе. Това от текстчър пак, ама... Яна, качи го е. Ти не мога да го скочиш, бе. Опа. Чакай. Ти да бутнеш някой, аз нямам пошенки, ако ми купиш, ще е хубаво. Това текст е. Абе, той мога да се измъкне, бе, виж. А, не мога. Вземи ми пошенки, бе. Опа, един ще скочи. Как го читам, оле, не. Не знам, ма бягай. Бягай, защото на мен свърших пошенки. Той ще ходи диамантна каска, бе. Това е. Течна тройка. Вой, много е. Не че ми неща с щупене лица. Един скочи. Диамантен ми скочи. Извън. Слаб е. Ще се качи. На 8 бе, на един удар бе. Качи се. И как се качи? Ми има джамбуст. Аз те мар пи директно. Ти го отиваш, ами ми купи поженки. Бум. Мисля, че не ще пари хубаво. Казах, че ще купвам. Луде. Те там се сбиха, бутни го. Няма го бутна. Айде бе по-бързо, че ако ми скочат, събери. Зомбите. Оп, един ще скочи! Той взял лека, бах ти пичи. Бягам. Пак рипнах, бах ти пичи. Ти тази флегма е едно пошки. Скачвам му на то. И
Аз идвам, чакай. Избяга! Един скочи с каша му. Чай я взема джамбуска, взема ги. Чай взема майра каска, път си вида, еде. С нами, за мъчен вар. Убих един. Диамантен ли? Да. Как? Двойка. Ти падат колко ти искам бахти. Двойка е тройка. Мечкав. Да, виж, пише ми хак. И какво му направи, че му скочи в гръб? И ми правим това последно пиби хора и кацах да и спирам клипа. Даже не знам колко време е стало. Аз съм дупка, аре. Чакай, идвам. Има диамант. А не, това са диамант. Пак ми се привиждат някакви педераси. Вар, пиете. Скочиха ми. Да ли? Да. И за какво скочи? Защото мисля, че ставам. Ти кога дойде, колко бързо. Той ме уби, сега го проверят. Ще взема един. Ми хора, това беше последното пипи, ще ви казвам чао, той ще ви каже чао някой ден. Аре.